А в първия ден на седмицата сутринта рано, жените дойдоха на гроба, носещи ароматите, които бяха приготвили. И намериха камъка отвален от гроба, и като влязоха не намериха тялото на Господа Исуса. И когато бяха в недоумение за това, ето застанаха при тях двама мъже с ослепително облекло. А мъжете им рекоха: защо търсите живия между мъртвите? Няма го тука, но той възкръсна. Защо търсите живия между мъртвите? А в първия ден на седмицата сутринта рано, жените дойдоха на гроба, носещи ароматите, които бяха приготвили. И намериха камъка отвален от гроба, и като влязоха не намериха тялото на Господа Исуса. И когато бяха в недоумение за това, ето застанаха при тях двама мъже с ослепително облекло. А мъжете им рекоха: защо търсите живия между мъртвите? Няма го тука, но той възкръсна. Защо търсите живия между мъртвите?